След като забелязах, че предишното видео за Глиза 667 ви хареса, реших да продължим нашето космическо пътуване и да разгледаме още планетарни системи с потенциал за живот, които се крият в необятната Вселена. Дайте палец нагоре и останете до края на видеото, за да разкрием още от мистериите на космоса. А сега, нека да започваме. Една от най-интригуващите екзопланети, открити наскоро, е Проксима Би. Намира се в планетарна система, която според космическите стандарти е нашият съсед. От откриването й много нови и вълнуващи неща бяха разкрити за планетата, включително възможността това да е океански свят. А където има вода, може да съществува живот. Тепърва предстои новите телескопи да открият дали на Проксима Би се крие живот. Алфа Кентавър се намира на 4,37 светлини години от нас. Това може да изглежда далеч, но е три пъти по-близо от следващата звезда, подобна на Слънцето. Третата най-ярка звезда в нашето небе всъщност е тройна звездна система, състояща се от двойката Алфа Кентавър A и B и Алфа Кентавър C, известна също като Проксима Кентавър. Двата звездни спътника Алфа Кентавър A и B са само на около 23 астрономически единици една от друга, което според космическите стандарти е доста близко разстояние. За сравнение, разстоянието между Слънцето и Уран е около 19,8 астрономически единици. И двете звезди имат доста общо с нашето Слънце. Алфа Кентавър A е малко по-масивна и свети жълта светлина около 1,5 пъти по-ярка от Слънцето. Алфа Кентавър B има оранжев оттенък, масата й е малко по-малка от тази на нашата звезда и светлината й е наполовина по-слаба от тази на Слънцето. Двойката Алфа Кентавър също е на около 5 милиарда години, което я прави малко по-стара от нашето Слънце. Третият компонент на системата, червеното джудже Проксима Кентавър, е малка звезда с едва около 12% от масата на Слънцето и радиус около 15% от този на Слънцето. Температурата на повърхността му също е ниска, малко над 2725 градуса по Целзий. Тази малка звезда се намира най-близо до Слънцето на около 4,25 светлини години. И тя се приближава още повече всяка изминала година. След около 27 000 години Проксима Кентавър ще бъде на малко повече от 3 светлини години от нас. Но въпреки, че е най-близката звезда до нас, светлината на слабото червено джудже е само 0,17 от тази на Слънцето. В същото време Проксима Кентавър често показва своя звезден характер, като мига ярко в небето. Учените приписват внезапните изблици на яркост на увеличаване на магнитната активност на звездата. Това се случва и на Алфа Кентавър B, но рядко. Като цяло, Проксима Кентавър стои на страна от своите спътници. В момента е на около 13 000 астрономически единици от другите две звезди. Поради забележителната си ексцентрична орбита, на всеки 550 000 години Проксима Кентавър се приближава до двойката Алфа Кентавър на разстояние от около 4300 астрономически единици или 0,07 светлинни години, но всъщност е доста далеч. Учените предполагат, че преди милиони години двете звезди Алфа Кентавър са уловили Проксима Кентавър чрез гравитационно привличане. Звездата Проксима Кентавър има няколко планети в своята орбита и една от тези планети запленява астрономите.
Това е Проксима B. Астрономите я откриха през 2016 година с помощта на метода на радиалната скорост. Този метод се основава на факта, че една звезда не остава напълно неподвижна, когато около нея обикалят планети. Звездата всъщност се движи леко, в малък кръг или елипса, поради гравитационното привличане на планетите, дори ако те са значително по-малки от нея. Изследователите използват изключително чувствителни спектрографи, за да проследят светлинният спектър на звезда. Ако около звездата има планета, гравитационното привличане на планетата ще предизвика леки колебания в движението на звездата. Това ще доведе до редуване на леко изместване на светлината към синия и червения спектър, известни като Доплеров ефект. Ако тези измествания са редовни и се повтарят на фиксирани интервали от дни, месеци или години, тогава това изместване на светлината почти със сигурност е причинено от планетарно тяло, което обикаля около звездата, предизвиквайки движението ѝ напред и назад. След внимателно изучаване на екзопланетата, най-близкият ни космически съсед изглежда подобен на Земята. Според астрономите, Проксима B може да има маса около 1,3 пъти и радиус от 1,1 път по-големи от тези на Земята и подобна плътност. Учените също вярват, че това може да е скалиста планета, точно като нашата. Но също така има и разлики между Проксима B и Земята, една от които е местоположението на двете планети в техните слънчеви системи. Проксима B е разположена изключително близо до своята звезда, на разстояние от 0,05 астрономически единици. Това е по-близо, отколкото Меркурий е до Слънцето. Но ако тази планета е толкова близо до звездата си, не би ли трябвало да е огненат, подобен на Меркурий? Проксима Кентавър е слабо червено джудже, което излъчва значително по-малко енергия в сравнение с Слънцето. В резултат на това, екзопланетата получава само около 60% от енергията, която Земята получава от Слънцето. Проксима B, подобно на Земята, се намира в обитаемата зона на своята звезда. Това означава, че на нея потенциално може да съществува живот, основан на протеини. Но основният критерий за съществуването на живот на планетата в обитаемата зона е, че не е твърде горещо или твърде студено, за да съществува течна вода на нейната повърхност. Звездата Проксима Кентавър привлича силно планетата чрез гравитационно притегляне и едната страна на планетата винаги е обърната към звездата, точно както при Глиза 667 CC и нашата Луна. Тя е приливно заключена. Страната на Проксима B, която е с лице към червеното джудже, е много по-гореща от противоположната. Температурата на по-горещата страна надвишава 0 градуса и позволява възможността за течна вода. Това беше потвърдено от два климатични модела, научени от Ексетърския университет и Британската метеорологична служба. Климатичните модели надминаха и най-смелите очаквания на изследователите, показвайки много стабилен климат на Проксима B с подходящи условия за появата и развитието на живот. И така, възможно ли е Проксима B да има течна вода, следователно живот? Въпреки всички преимущества, Проксима B може да е далеч от идеалния свят за нас. Интензивните слънчеви изригвания на звездата може да лишат планетата от нейната атмосфера, но тъй като знаем, че живота е толкова разнообразен и адаптивен, той все още може да съществува, дори ако е бомбардиран с мегапотоци от радиационни частици. В ранните етапи на развитие, Земята също е получавала огромни дози ултравиолетови лъчи, и въпреки това е станала дом на огромно разнообразие от живи организми. Същия сценарий
може да е възможен на Проксима Би. Някои астробиолози казват, че дори интелигентният живот не може да бъде изключен, тъй като извънземните може да са построили подземни градове, където смъртоносната радиация не би могла да ги достигне. Или биха могли да се крият от радиацията в дълбините на океаните. На Земята има много примери за такива форми на живот. Коралните полипи са изключително добри в неутрализирането на вредните ефекти на ултравиолетовата светлина, като произвеждат флуоресцентни протеини, които блокират прекомерната слънчева светлина. В плитки води тези организми могат да светят в ярко розово или лаво през нощта. Възможно е някой ден телескопите от следващо поколение да могат да открият подобно сияние във водните тела на Проксима Би. Ако планетата няма атмосфера, средната температура на Проксима Би би била около минус 40 градуса по Целзий. Но ако има такава, температурите могат да достигнат 30 градуса по Целзий, което е достатъчно топло, за да поддържа течна вода на повърхността. Проблемът е, че близката звезда все още издухва атмосферата на планетата в космоса. Въпреки това, учените предполагат, че Проксима Би е запазила част от своята атмосфера, особено ако е успяла да образува плътна газова обвивка около себе си, когато е била още млада. Вулканични изригвания или сблъсъци с комети също могат частично да компенсират загубата на атмосфера чрез отделяне на газове. Другото предположение е, че Проксима Би е защитена от радиацията чрез мощно магнитно поле. Учените се надяват да тестват своите теории с 39-метровия европейски изключително голям телескоп. Би било чудесно да проучим системата сами, но въпреки, че системата е близо до нашата, все пак ще отнеме много време, за да достигнем до нея. Ако се опитаме да стигнем до звездната система Алфа Кентавър с космическа совалка, това ще отнеме 165 000 години. Но учените са измислили план, който ще им позволи да разгледат добре този далечен свят, без да използват телескопи. Програмата Breakthrough Starshot има за цел да изпрати десетки хиляди миниатюрни космически сонди, тежащи около 1 грам всяка, до Алфа Кентавър. В орбитата сондите ще разгърнат огромни слънчеви платна, направени от тънко фолио, с размер 4 на 4 метра. Набор от лазери, разположен на Земята и покриващ площ от 1 квадратен километър, ще насочи концентрирани лъчи светлина към платната, ускорявайки сондите до 20% от скоростта на светлината. С надежда, че ескадрилата ще достигне системата само за 25 години. Сондите ще събират ценни данни и ще ги предават обратно на Земята. След като ги получим, за което ще отнеме поне още 5 години, ще можем да видим какво представлява легендарната Проксима Би. Въпреки, че датата на изстрелване все още не е определена, няколко сонди вече са успешно тествани. Междувременно, през 2019 година, астрономите от Астрофизическата обсерватория в Торино предположиха съществуването на още една планета – Проксима Си. Смята се, че масата ѝ е приблизително 7 пъти по-голяма от тази на Земята и в зависимост от размера ѝ, може да се класифицира като мини Нептун или суперземя. Според изчисленията на астрономите, планетата се намира в най-външният край на планетната система и има орбитален период по-дълъг от 5 земни години. Поради голямото разстояние до звездата, температурата на Проксима Си вероятно е по-ниска от минус 234 градуса по Целзий. Според някои наблюдения, екзопланетата има интересна особеност.
Проксима Си вероятно е заобиколена от огромен пръстен, от прах и отломки от астероиди, които биха могли да бъдат 5 пъти по-големи от пръстените на Сатурн. Но това не са всички мистерии, които Проксима Кентавър крие. Наскоро учените откриха още една потенциална планета в тази планетарна система. Тя беше открита с помощта на много големия телескоп и наречена Проксима Ди. Планетата има радиус само 0,8 от този на Земята и се счита за една от най-малките екзопланети, познати на човечеството. Макар масата на Проксима Ди да е 4 пъти по-малка от тази на Земята, нейната маса е 2 пъти по-голяма от тази на Марс. За малките си размери Проксима Ди е сравнително тежка, което кара учените да смятат, че е скалиста. Потенциалната екзопланета се намира на около 4,3 милиона километра от червеното джудже. Това разстояние е повече от 10 пъти по-близо, отколкото Меркурий е до Слънцето. Поради тази причина Проксима Ди прави пълна обиколка около звездата си само за 5 дни. Това разстояние обаче е твърде малко, за да съществува живот на планетата, въпреки че е възможно някои микроорганизми да се крият под Земята. За да разкрият тайните на нашите звездни съседи, учените използват ново поколение телескопи. Космическият телескоп Джеймс Уеб вече ни предоставя впечатляващи изображения и данни, които революционизират разбирането ни за Вселената. С него се откриват нови екзопланети, изучават се далечни галактики и се анализират атмосфери на потенциално обитаеми светове. Какво откритие се надявате този телескоп да направи в близкото бъдеще? Споделете в коментарите. Дайте палец нагоре, ако видеото ви е харесало. По този начин ще знам, че искате да продължим нашето космическо пътуване, изследвайки още потенциално обитаеми светове. Също така споделете видеото с приятели. По този начин помагате изключително много на канала ми, за което ви благодаря. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да получите известие на време за следващото ни пътешествие. Благодаря за вниманието и до следващия път.